In wenigen Minuten geht's los. Скъпи приятели, отново сме на ринга в Шверин. Кубрат Пулев срещу Тони Томпсън. Ще излязат след мъничко. Всеки момент Роман Риол ще повика един по един двамата претенденти, хората, които трябва да определят официалния съперник за следващият двубой на Владимир Кличко или може би на Александър Поветкин, в зависимост от това кой спечели битката за световната титла на 5 октомври в Москва. Тогава ще бъдат заложени 4 пояса на украинеца. А Кубрат Пулев, неговата мечта е да се бие с Владимир Кличко, но преди това трябва да се справи с Тони Томпсън. Виждате атмосферата в залата. Ще има сериозна българска агитка. Кобрата ще изиграе своя 18-ти матч при професионалистите до момента. 17 успеха, 9 от тях са с нокаут. Тони Томпсън по брой на матчове сериозно превъзходство има. 38 успеха, 26 от тях с нокаут и 3 загуби. Господин Лесов, това ще натежи ли в срещата факта, че Тони Томпсън има доста повече срещи? Сега, това е едно предимство, нали, по-опитен е такова, но няма тая възможност като Кубрат Пулев, тая сила. Аз много добре му гледах срещата, няма тая бързина. И нали, всеки говореше, че много силен удар. Аз като ги гледам, Кубрат Пулев има много по-силен удар. И мисля, че Томпсън малко подценява защитата. След всеки удар сваля ръцете долу. Кубрат Пулев мисля, че ще използва този момент да го накаже с това сваляне на ръцете. Дано така да се случи. Ти знаеш от собствен опит за силата на ударите на Кобрата. Държал си му лапи неведнъж. Държал съм му много пъти. Има силен удар. Много бърз боксер. Може би е най-бързият боксер в тежка категория, което ще е голямо предимство за тая среща. Тони Томпсън също призна това нещо в интервюто преди мъничко, което даде специално за Диема преди срещата. Какви ще бъдат ключовите фактори в тази среща, по които ще бъде определен по-добрия боксер? Ти спомена вече за бързината. Бързината, силата, защитата. Аз мисля, че Кубрат Пулев са му казали много добре тактиката. Как е, неговата силна игра е от далечна дистанция, да не позволява на Томпсън да използва силните си удари, да увисва и мисля, че след четвърти, пети рунд ще почне да се вижда кой е по-добри. В последните си 3 матча Кубрат показва своето превъзходство именно във втората половина на двубоите. Именно там неговите съперници започнаха да усещат натрупалото се поражение и Майкъл Спрот ще остана на стола, другите двама приклекнаха и не успяха да продължат срещата си. Александър Димитренко и Александър Устинов. Meine Damen und Herren, Ladies and Gentlemen, good evening. Welcome back. Willkommen zurück im Ring zum nächsten Titelfight des heutigen Abends für die beiden Boxer. In der blauen Ecke der Herausforderer, Tony the Tiger Thompson. Тигъра Тони Томпсън с 41 професионални матча, от тях 38 победи. Американец от Вашингтон е на 41 години. 2 пъти претендент за световната титла, 2 пъти губи с нокаут от Владимир Кличко. Тази година се намира в отлична форма. Успя да нокаутира Дейвид Прайс. Впечатляващо на 2 пъти при това на територията на Дейвид Прайс. Дебютира при професионалистите през 2000 година Тони Томпсън. Губи още петия си матч от Ерик Къркланд по точки в 4 рунда, но след това прави уникална серия от 27 поредни победи. Ето ги и българските фенове. Ще ги чуваме цяла вечер да викат името на Кобрата. Големия си удар Тони Томпсън направи в Германия през 2007 година, когато нокаутира Луан Красники на гала вечер в Хамбург. След този матч той стана претендент номер 1 за титлата на Владимир Кличко. Още следващата година се изправи срещу украинеца, но беше отказан в предпоследния 11-ти рунд.
Имаше няколко хубави момента Тигъра в тази среща, но като цяло, преди това, украинецът доминираше. След загубата си от Владимир Кличков, Томпсън направи серия от 5 поредни победи и отново се изправи срещу световния шампион. Последва нова техническа загуба с нокаут, този път в 6-тия рунд. Двубой през юли миналата година. 7 деца има да храни Тони Томпсън. Той казва, че се бие заради семейството си. Когато започва с бокса, той е в много тежко финансово положение. Искал да стане полицай, но при една ситуация удря служител на реда и автоматично си затваря всички врати за полицията. Озовава се малко случайно в боксовата зала, след като отива да си направи застраховка на колата. Шефа на залата във Вашингтон го вижда, преценява неговите габарити и му предлага да стане боксьор. Оттам насетне приказката на Тони Томпсън се развива много добре. Ladies and gentlemen, the champion, Kubrat, the Cobra Pulev. Kubrat Pulev. Неговата приказка започва от едно мазе в жилищния комплекс Младост 2 в София. Неговия баща Венко му показва първите стъпки в бокса. Редом до него е и брат му Тервел, който ще бъде и тази вечер заедно с Кобрата. 17 победи от 17 мача за 32 годишен софиянец. Ето го пояса, който ще бъде заложен тази вечер. Титлата беше спечелена от Травис Уокър в края на 2011 година. Из цялата зала са разположени сънародниците на Kubrat Pulev. AC/DC традиционно звучи в чест на Кобрата, когато той се отправя към ринга. Много концентриран, много надъхан. Знае каква е цената на тази среща. Видяхте го и Тервел малко по-назад. Един от най-добрите приятели на Kubrat, Светлю, носи пояса, веднага след него Ото Рамин. Започна да се превръща Kubrat Pulev в любимец на германската публика, най-вече заради атрактивния му стил и начина, по който прегазва своите противници. Ще бъде с най-високо подушно тегло в професионалната си кариера Kubrat Pulev, 114 кг и 700 грама. Тони Томпсън с 5 кг по-тежък. По отношение на ръста, леко предимство за американеца, 2 см. Für den Champion aus Bulgarien.
Кобрат Пулев се чувства сякаш ще играе в България. Толкова много българи има по трибуните. 12 рунда ще бъде тази среща, както всички мачове, в които са заложени титли. Für die International Boxing Federation, Roberto Rea aus Rom. Сега бяха изредени официалните лица. Ето ги тримата съдии от Полша, от Щатите и от Великобритания. Ник Иван, един от най-реномираните британски рефери, съдии съответно Доналд Трела и Павел Кардини. Ренди Нойман, американски рефер. Интересно решение. Двама американци в съдийския апарат, рефер на ринга и един съдия. Любопитен избор, но да видим дано нямат повод да помагат на своя сънародник Тони Томпсън. Ето го тигъра. Впечатляващи габарити, между другото. И той е с най-високо лично тегло в своята кариера. 119 кг и 700 грама. Доста по-лек беше той в мачовете с Владимир Кличко. Впечатляващ баланс за тежка категория. Ако изключим двете му поражения от Владимир Кличко и загубата по точки от Ерик Къркман в началото на кариерата, всичко останало е победи. Освирквания за Тони Томпсън. Господин Лесов, как намирате състоянието на Кобрат Пулев преди матча? Аз като гледам е много спокоен, концентриран е. Това винаги като че ли била една от силните му черти. Въобще не се притеснява, когато има сериозни изпитания, когато е на голямо състезание. Не, той вече натрупа опити на профи ринга. Нали, имало е срещи при аматьорите, когато се е притеснявал и се лечи, но сега се вижда, че е отпуснат. Чуйте по какъв начин викат хората в залата. При обявяването на Кобрата можем да направим сравнение малко по-късничко, когато на ринга ще се качат любимците на германските фенове Артур Абрахам и Юрген Брамер. Кобрата след 11 месеца отсъствие от ринговете, сега отново ще има възможност да покаже своята класа. Срещу него е Тони Томпсън и той изглежда доста спокоен. Кобрата срещу тигъра. Какво ще се случи? Започваме точно сега. Всеки момент ще удари гонга за началото на първия рунд. Още от началото агитката започва да подкрепя българина. Начало на битката. Кобрат Пулев с червените гащета срещу Тони Томпсън и неговия опасен обратен гард. В един десен прав Тони Томпсън веднага дублира. Точно върху главата на Кобрата. И двамата играят доста отпуснато, с свалени гардове, нещо типично за тях. Много са подвижни с краката. Неточен ляв прав в тялото, пусна Тони Томпсън. Внимателен е Кобрат Пулев, не бърза. По подобен начин започнаха и мачовете му с Александър Димитренко и Александър Устинов. Не се получи левия прав на Кобрата. Хубав ляв прав на Тони Томпсън. Не успя да го отрази Кобрат Пулев. По-добре започва американеца. Има и предимство в разтега на ръцете Тони Томпсън.
много сериозно, но все пак е преимущество при размяната на удари с водещата ръка. Минутка и половина от началото на срещата. Изключително спокоен е Тони Томпсън. Ето това е опита. Това е възможността да си горял в големи мачове. Много брат Пулев има на своята страна. Много българи в залата. Господин Лесов, как ви се струва началото на срещата? Най-сетне Нико Брат успява да нанесе първи си точен удар. Това е както го казах, че Кобрат Пулев, нали, първи, втори, трети рунд ще е доста предпазлив. Няма да покаже това, което може, но не трябва и да го отпуска толкова да води боя. И би трябвало да забележи, че често му пада на Томпсън дясната ръка, като бие десния прав, трябва той отгоре да завърта това ляво круше и да може да го спира. Да не му позволява да води игра. Много ефективен за сега е водещия десен прав на Тони Томпсън. Създава проблеми, разбива защитата на българина. Малко време остава до края на атака на Кобрата. Хубави удари успя да пласира той. Браво на Кобрат. Напъха във жеста Тони Томпсън. Край на рунда, реклами след тях се връщаме. На гости на третата планета. Всеки делник от 18:30 по Диема. Спорт 100. Български спортен тотализатор. На гости на третата планета. Всеки делник от 18:30 по Диема. Изтече почивката. Алторамин поиска от Кобрат Пулев да бъде малко по-активен. Имаше една много интересна ситуация. Последователно двамата се настъпиха един след друг. Първо Тони Томпсън, след това и Кобрат Пулев му го върна. Имаше известно предимство Тони Томпсън в първата част. Кобрат избухна в последните секунди, но дали това ще се окаже, че е достатъчно да съдиите. Ляв прав в главата на Кобрат. Точно беше Тони Томпсън. Браво на Кобрат, ляв прав. Долу е гана на Тони Томпсън. Трябва да се възползва българина от това. Много добре. Вижда с краката и сменя посоките Тони Томпсън. Ляво круше. Един от силните удари на българина. Върна ляв прав Тони Томпсън. Опасен ляв прав на американеца. Натиска с главата Тони Томпсън и удря при знак от рефера. Ще има забележка за тигъра. Много мачове за световни титли има зад гърба си Ранди Нойман. Един от опитните американски рефери. Тежък удар в главата на Тони Томпсън. Кобрат също получи един ляв прав при това тръгване, но определено печеливши от тази размяна беше българина. Точен ляв прав на Кобрат Пулев. Едно от силните му оръжия. Атаката с водещата ръка. Точен десен прав на Тони Томпсън. Владее центъра на ринга тигъра. По-малко от минутка до края на втория рунд. Точен ляв. Видяхме как в предишната част Кобрата натисна в заключителните секунди преди гонга.
Този минут е доста по-равностоен, дори може да се каже, че има леко предимство за Кобрата. Десен в тялото на българина. Опасно ляво круше. Внимаваше Тони Томпсън. 10 секунди до гонга. Тесен в тялото, рязък удар. Правим реклама, след нея отново сме на ринга. Това е най-известният полицай в Австрия. Физическото и емоционално състояние на мъжа се влияе от здравето на простатата. Простарен е комбинация от натурални екстракти, действащи благоприятно върху простатата и пикочните пътища. Върбовката допринася за поддържане на хормоналния баланс, отговорен за нормалния размер на жлезата. Гроздовото семе благоприятства кръвообращението, а натуралният селен в простарен е защитен антиоксидант, подпомагащ сперматогенезата и имунната функция. Спокоен ден с простарен. Това е най-известният полицай в Австрия. Господин Лесов, успя ли Кобрат да влезне в матч след този втори рунд? Като че ли доста по-добре стоеше от първата част? Малко по малко навлиза, нали? Това са и очакванията, но трябва по-често на края на рунда да прави по-добро впечатление, да прави атака от 4-5 удара. Време е за третата част на почивката. От щаба на Тони Томпсън му казаха, че се справя доста добре и да не спира да пуска водещата си дясна ръка. По един рунд си разманиха двамата, като и двете части бяха страшно спорвани. По идентичен начин започна и матча на Кобрата срещу Александър Димитренко в бой, в който той спечели европейската титла. Удари мъжето глава в глава. Преди това Тони Томпсън отново пробва да вкара мощния си ляв прав. Десен главата на българина. Той отвръща. Десен прав в тялото и още един. Браво на Кобрата. Ляв прав в главата на Тигъра. И още един ляво круше. Браво на Кобрат Пулев. Още един ляв прав. Продължи веднага атаката си Кобрата и това му донесе успех. Сякаш на по-бавни обороти включва в определени моменти Тони Томпсън. И двамата пробват доста атаки в тялото. Тръгва сега Тони Томпсън с десния си прав. Надлъгването на ринга продължава. Опасен е левия прав на Тони Томпсън, господин Лесов? Така е, да, но по-опасно му е. Има много хубава дясна ръка, много бърза, която много добре използва. Кобрат Пулев тук трябва малко да го натисне, да пробва някои атаки. Изчаква Кобрата за сега. Опитва се възможно най-добра подготовка да направи преди да тръгне към Тони Томпсън. Много търпеливо, много разумно Кобрата изчаква. Той има тактически план, който стриктно следва. Да се надяваме, че този план ще го изведе до успех. Въпреки че в професионалния бокс, както казва Майк Тайсън, при първия по-тежък удар всички планове стават на пух и прах. 20 секунди до края на рунда. Продължават да се лъжат двамата. Вижда се опита на Тони Томпсън. Пробва да подлъжи Кобрат Пулев напред. Българина не се връзва. Край на рунда, реклама, след нея сме отново на ринга. Досиетата Грин. Всеки делник в 21 по Диема.
Изгряло ясно слънце над планината. Стопили се снеговете и надоле плиснали реките. Пълноводни на сила и живот. Златни класове се родили. В златно пиво се преродили. Опитайте истинския вкус на планинската свежест. Пиринско. Свежо от планината. Досиетата Грин. Всекиделник в 21 по Диема. Господин Лесов, ако бяхте на мястото на Ото Рами, какво бихте посъветвали Кобрат Пулев на почивката? Да използва по-често лявото круше, отгоре неговата дясна ръка и да му спира атаката и щом попадне лявото круше, веднага да провежда атака. 2 рунда в моята карта за Кобрат Пулев. Все по-добре стои на ринга българина. Успява да намира слабости в защитата на Тони Томпсън. Отново Тони Томпсън се опитва да прикани Кобрат Пулев в атака, но българина не се хваща. Готова е лявата ръка на Тони Томпсън, но отново Кобрат Пулев беше по-бърз. Ляв прав в целта. Върна един десен Тони Томпсън, но получи десен в главата американец и един десен в тялото. Прекрасно изпълнение на българина. Мощен ляв в главата на Кобрат Пулев. Пое го без проблеми кобрата. Атакува Тони Томпсън. Опитва леви крушета и сега признак стоп, имаше едно дясно круше. Ядоса се тигъра. Кобрата също. Размяна на тежки приказки. В бокса няма много място за приказки. Ядоса като че ли тигъра. Също, бъдете сигурни, важи и за Кобрат Пулев. Влезе в клинч Тони Томпсън. Има навика да използва мръсни удари тигъра зад главата, особено при такива клинчове или когато неща се развиват близо до въжетата. Прекрасен десен главата на американеца. Той се усмихва, сякаш нищо му няма. Ляв десен, точен е Кобрат Пулев. Още веднъж, ляв десен. Десен в тялото. Прекрасна работа на кобрата. Усмихваше се Тони Томпсън и в мачовете с Владимир Кличко, когато в началото на срещата получаваше подобни удари. Но накрая не му беше толкова смешно. Силен руд за Кобрат Пулев. Посира най-тежките шудери от началото на мача. Удар зад главата. Това беше много мръсен удар. 30 секунди остават. С много сила успя Тони Томпсън да намери българина. И това е част от играта, господин Лесов. Разбира се, всичко. И с мръсни средства и всичко това е профибокса. Точен ляв на Кобрат, сега отново пробва в десния си. Атака на границите на позволеното. Заключителни секунди до края на четвъртия рунд. Най-добрия за Кобрат Пулев. Ние правим реклама, след нея сме на ринга. Кобра 11. Всекиделник в 19 часа по Диема. Превърнете жилището в дом с мебели Арон. Ъглова гарнитура Торино с 2 ракли и функция комфортен сън за двама 399 лева. Секция Клоу в цвят Дъб Сонома 199 лева. Кухня Мона с дължина 1,80 м плюс мивка и смесител Франке 299 лева. Маса Лора плюс 4 букови стола с първокласна екокожа 239 лева. За всички останали мебели и матраси Sunrise отстъпки от 25 до 31%. Кобра 11. Всекиделник в 19 часа по Диема. Сякаш след тази нечиста игра на Тони Томпсън, Кобрат Пулев се ядоса и показва какво е способен. Смисъл, че тепърва ще почне да показва вече, защото е време и би трябвало да почва да му дига малко темпото. Томпсън почна малко да се лечи, че умеква и ще търси да нанесе силен удар.
Пети рунд. Опитва се да натиска Тони Томпсън. Много добър десен на Кубрат Пулев. Отново пробва да дублира. Доста по-експлозивен е българина. Блокира този път тигъра. Ляво круше. Десен главата на Тони Томпсън. Има някакви протести Томпсън, но ако толкова недоволен, може да спре и да види видеото от предишния рунд, какво направи той. Точно това казах, че лявото круше много ще помага на Кубрат Пулев и трябва по-често да го използва. Доста често е свалена дясната ръка на Тони Томпсън. Вижда това кобрата, опит за дясно круше. Не спира да вика българската агитка. Усеща се настроението в залата. Наточен десен на Тони Томпсън. Продължава се с левите, прави Кубрат Пулев. Точно в целта. Минута и половина до края на рунда. Тотално свали гарда си Тони Томпсън. Прекрасен десен на кобрата. Много тежък удар в главата на Тони Томпсън. Кобрата също си позволява да сваля своя гард. Отново прави доста добър рунд Кубрат Пулев. Не стигат вече десните прави на Тони Томпсън до целта. Опасен на американеца във всеки един момент. Който не вярва, може да пита Дейвид Прайс. Затова Кубрат много разумно действа от дистанция, без да прибързва. Знаем много добре, че този рунд върви отлично за него. Ляв прав беше засечен Тони Томпсън. Връща един десен. Още един мощен десен в главата на Тони Томпсън. Тигъра изпитва проблеми, когато е лъжета. Десен и ляв. Браво на кобрата. Хайде, ела, казва Тигъра. Има лека полутина под дясното око на Тони Томпсън. Нищо сериозно за сега. Пропусна дясното круше на Тони Томпсън. Сблъсък, глава в глава. Наведе челото си Тони Томпсън. Прекрасен рунд за кобрата. Реклама. Най-добрите уестърни всеки петък от 22 часа по Диема. Физическото и емоционално състояние на мъжа се влияе от здравето на простатата. Простарен е комбинация от натурални екстракти, действащи благоприятно върху простатата и пикочните пътища. Върбовката допринася за поддържане на хормоналния баланс, отговорен за нормалния размер на жлезата. Гроздовото семе благоприятства кръвообращението, а натуралният селен в простарен е защитен антиоксидант, подпомагащ сперматогенезата и имунната функция. Спокоен ден с простарен. Най-добрите уестърни всеки петък от 22 часа по Диема. Брутални удари получи Тони Томпсън в предишния рунд, а на почивката неговият треньор му каза: Тони, как си, добре ли си? На което Тигъра не успя да отговори от начало. Рунд номер 6. Опитва се да скъси дистанцията Тони Томпсън. Точно това бяха и указанията от неговия ъгъл. Атакува тялото Тони Томпсън. Владее нещата вече на ринга Кубрат Пулев. Атака на Томпсън. Ляво куше, браво на кобрата. Успя да го засече. Промени ли играта си Тони Томпсън в този рунд, виждаме? Той вижда, че губи срещата и мъче да навакса, да направи някой случайен удар, на който разчита най-вече. Прекрасен десен и ляво круше. Точен е Кубрат Пулев. Страхотни попадения. Тони Томпсън дръпна крачка с две назад. Явно, че усеща вече тежестта на попаденията Тони Томпсън. След този рунд официално матчът ще бъде преполовен. Добър ляв прав на Кубрат Пулев.
Става все по-трудно на Тони Томпсън да се защитава. Виждате разликата в бързината. Беше свеж в първите 2-3 рунда Тони Томпсън и успяваше до някъде да избягва от атаките на Кобрата, но сега вече нещата стоят по-различно. Той точно и за това беше тръгнал в началото на рунда, докато е още по-свеж. Вижда се разликата. Сега сякаш се описва да плаши с тези влизания Тони Томпсън. Опасно дясно куршие на Томпсън, но Кобрата тръгва напред. В ъгъла е Тони Томпсън. Атака на българина. Върна едно ляво куршие Тони Томпсън. Прекрасна атака. Десен ляв и още един десен. Точи на Кобрат Пулев. Цялата фамилия Залърланд се наслаждава на това, което вижда на ринга. А цяла България стиска палци на Кобрат Пулев. Дясно курше. Тони Томпсън. Неприятно ляво дясно курше. Проблеми за Кобрата. Застана на едно място и получи много лоша серия. За щастие, нищо сериозно. Но това, което виждаме в момента. Ляво курше. Право на Кобрата. По-често трябва да го бие това ляво курше. След десния долу, веднага ляво курше да премести отгоре, защото му носи успех. 30 секунди до края на рунда. Тони Томпсън доказа, че не е безопасен в ситуациите, в които Кобрат Пулев сякаш владее нещата. Няма никакви проблеми да използва прочута тактика Rope and Dope, използвана от Мохамед Али. Мач му срещу Джордж Форман. Тони Томпсън да легне на въжетата. Добър десен на Кобрата. Силен край на шестия рунд. Удари след гонга. Ние правим кратка реклама, след нея се връщаме. Неделя, 22:20. Darkman 3 Подиема. Изгряло ясно слънце над планината. Стопили се снеговете и надоле плиснали реките. Пълноводни на сила и живот. Златни класове се родили. В златно пиво се преродили. Опитайте истинския вкус на планинската свежест. Пиринско. Свежо от планината. Неделя, 22:20. Darkman 3 Подиема. Господин Лесов, според мен е пернен рунда за Кобрат от началото на срещата. Вие как мислите? Така е, много правилно играе срещата, много правилна тактика и точно така е. 5-1. Също моето мнение. Седми рунд. Тони Томпсън тръгва напред. Вече с малко по-повдигнат гард, като че ли това е промяната в неговата игра. Значи аз мисля, че този рунд, и ако има и друг, той ще разчита на един единствен удар, ако може с него да реши нещата. Той вижда, че губи срещата и вече няма какво да губи. Тръгва на вабанк. Опасен десен на Кобрата. Отново да вкара десен Кобрат. Атакува в тялото при знак стоп. За пореден път няма забележка от рефера за Тони Томпсън. Десен ляв, още един десен главата на Томпсън. Много спокоен Кобрат Пулев. Тръгва с главата. Тони Томпсън. Не е коректно това. Бързичко тръгна да нанаси удар Кобрат Пулев. Десен в главата на Тони Томпсън. Подута е неговата лява скула. Чакай малко. Въобще не слуша командите. Кобрат си ядоса. Обърка малко нещата рефера. Предупреждава Тони Томпсън. За сега устно. Малко по-авторитарно трябваше да се намеси. Десен главата на Тони Томпсън. Имаше удар глава в глава и клинч. Още един пореден десен. Продължава да атакува Тони Томпсън. По-мощен е американеца. С 5 кг е по-тежък. Не трябва да оставя Кобрат да се увисва. Тони Томпсън върху него.
Ето вижте сега как го натиска във въжетата. Кобрата прави нещо подобно. Той път го натисна отгоре. Така се прави. Защо прави забележка само на Кобрат Пулев, рефера? ...30 секунди остава до края на рунда. Нещата загробяха на ринга в Шверин. Не е съгласен Кобрата от начина, по който играе Тони Томпсън, но това беше очаквано. Вижте колко дълго след като рефер казва да не се нанасят удари, Тони Томпсън продължава да ударя и остава безнаказан. Опасно крушена. Тони Томпсън. Лоши удари успя да пласира американеца. Край на рунда. Сякаш искаха двамата да продължат. Ние правим реклами. На гости на третата планета. Всеки делник от 18:30 по Диема. Данон Аериан. Любимо допълнение към всяко хапване и най-добър приятел на твоята закуска. Тя копнее за свежия му млечен вкус и за модерната му нова визия. Закуската жадува за Данон Аериан. А ти? На гости на третата планета. Всеки делник от 18:30 по Диема. Господин Лесов, при тези нечисти игри обикновено по-добрият боксер е губещ, тъй като не може да разкрие целия си потенциал. По-слабият боксер ги търси, за да може да вземе някакво предимство. Точно така е. Той вече вижда, че губи срещата и мъча със всякакви средства да мъча да наваксва, да направи нещо. Рунд номер 8. Ранди Нойман каза няколко думи на двамата боксери преди началото. Дано няма някой случайен удар с глава, който да отвори неприятна аркада. Точен десен на Тони Томпсън. Трябва да го спира Кобрат да пуска тая лява ръка и щом попадне лявата, веднага да нанася десен удар. Получават му се често и тези единични десни прави. Сякаш е неподготвен Тони Томпсън за тях. Сега Кобрат влезе в клинча. Усети се на време, че влиза във въжета, където няма много възможност да маневрира. Много малко чисти средства използва Тони Томпсън. Ето. Отново продължава да бъде активен след знак стоп на рефера. Натиска Тони Томпсън. За щастие, но Кобрат не успява да нанесе тежък удар. Сега го направи. Още едно много мощно ляво круше в главата на Кобрат Пулев. Влезе на клинч Кобрата. Дано не са му се отразили тези попадения. Десен в главата на Тони Томпсън, последно от ляв прав. Имаше и ляво круше. Опита пъркът Тони Томпсън. И точно круше на американеца. И нов клинч. Не е доволен Кобрата от всички тези накъсвания. Минутка до края на 8-я рунд. Като че ли успя да подобри играта си Тони Томпсън. Вкара няколко много тежки удара. Значи, може би точно за това и Кобрат Пулев тия двата рунда малко не изглежда така свеж, както другите рундове. Може би някой удар му се е отразил. Това натискане добре дойде за българина. Успя да свали на земята Тони Томпсън, след като легна върху него. Тактика използвана много често от Владимир Кличко. Падна на земята Тони Томпсън, но и той вървеше напред с главата. Трудничко се изправя на американеца, виждате. Това е добре за Кобрата. Означава, че няма много сили Тони Томпсън. Умората почна да се показва. Особено при американеца. Край на рунда.
Ето е българската агитка на крака. Въобще няма намерение да сяда. Господин Лесов, в тази ситуация какво трябва да се направи най-добре? Трябва ли да се успокои Кубрат по някакъв начин? Да не играе по свирката на Тони Томпсън, казано жаргонно. Значи, точно това трябва да се успокои, да се играе да се държи на неговата игра, на дистанцията, точно тая игра му носи успеха. Да гледа не да се ядосва, каквото му носи успеха, това да прави. А неговата игра е дистанция. Далечна дистанция и да го контрира от... Почивката продължава още мъничко преди да удари гонга. Кубрат Пулев срещу Тони Томпсън. Това е съпругата на Вилфред Залърланд и тя е недоволства от това, което се случва. Ето го и един от силовете Кале. 9-ти рунд. Добър десен на Кобрата, след това е ляв прав. Браво на Кубрат. Още един десен. Точен е българина. Последва ляв прав. Колко ли сили са останали на Тони Томпсън? Това е въпроса. Виждате, че вече не е много координиран. Изглежда, че са по-малко и почна да не вижда ударите, пропуска елементарни удари, което ще му се отрази зле. Дали в предишните два рунда не хвърли всичко, с което разполага Тони Томпсън. Оп, отново тръгна да удари отзад. Тигъра. Знаеше за това Кобрата и добре сложи ръкавицата, за да се предпази. Добър десен на Тони Томпсън. Десен прав първо главата, после в тялото. Браво на Кобрата. Десни, едно ляво коше отиде зад главата. Залит на Тони Томпсън, но остана на крака. Много са бавни ударите на Тигъра. Точно за това говорихме. Контра десен прав, ляво круше и да държи дистанция. Убийствен десен прав главата на Тони Томпсън. Кобрата тръгва напред. Опит за ляво круше, десен главата. Натиска Кубрат Пулев, Тони Томпсън и дясно круше. Пада Томпсън на земята. Какво ще отсъди рефера? Ще има ли нокдаун? Не. Няма отборяване. Протестират от първите редове цялата фамилия Залърланд. Десен в тялото и ляво круше. Браво на Кубрат. Без удари, но и двамата не слушат вече рефера. Изпусна матча като че ли Ранди Нойман. Добре блокира българина. Сега ляво круше, попадна в целта. Доста късо беше то. Минутка до края на 9-ти рунд. Силна част за Кубрат Пулев. Точен десен. Цели Тони Томпсън и веднага се сви. Публиката освирква Тигъра и правилно. Десен главата на Тони Томпсън. Корената му подгъват. Лека аркада на Кубрат Пулев се появи. Виждате отдясно над окото му. За щастие поне за момента не кърви чак толкова много. Усмихва се Кобрата. Лека е аркадата, не е страшно. Тони Томпсън няма търпение. Чуе гола! Убийствен десен! Разклата ни Тигъра! Ей, сега тежките удари. Той почти е в нокдаун. Трябва Кубрат да продължи сега атаката. Влезе в клинч Тони Томпсън. Чухте гонга. Крайна рунда. Тежко е състоянието на американеца. Вижте, едва успя да се изправи. Публиката е екзалтирана. Доволен е Кубрат Пулев. Страхотно скандиране в залата. Алторамин се живя и той. Интересно какво е състоянието на Тони Томпсън. Дано режисьорът ни даде и неговия ъгъл. Тервел Пулев непрекъснато гледа натам. Той си беше чист нокдаун. Кубрат Пулев изпусна малко да нанесе още един решаващ удар и може би ще беше да иде там. Във въжетата беше Тони Томпсън. Да, може би за това се размина. Оли Вегнер и той гледа с интерес матча. 10-ти рунд. Точно тук е много силен Кубрат Пулев.
в последните 3 рунда. Именно там пречуби последователно Александър Димитренко и Александър Устинов. Дали тяхната съдба ще последва и Тони Томпсън Тигъра. Много по-свеж е Кобрат Пулев. Прекрасно изигран тактически матч до момента. Неутрализира силните страни на Тони Томпсън в началните рундове. Малко стана, за да свали Томпсън. О, страшен десен в главата на Тигъра. Сега е момента точно така да се играе от дистанция, да използва бързината. Ляво круше Тони Томпсън. Не бърза Кобрат Пулев. Няма и за къде. Той води в матча. Не е задължен да търси победа с нокаут. Всичко върви прекрасно за него. А Тони Томпсън е адски изтощен. Ако имаше сили господин Лесов, надали щеше да действа по този начин Тони Томпсън. Така и аз сега мисля, че и Кобрат Пулев вижда това и ще иска да спечели с нокаут, да не е по точки. Но въжестата е Тони Томпсън. Добри леви прави на кобрата. Десен! Ето точно това говорим, че го дебне точно за десния прав, да може да го нокаутира, да спечели с нокаут. Тежки моменти за Тони Томпсън Тигъра. Едва му целя в предишния рунд, а сега не се намира в много по-добро състояние. Ляв прав в главата на Томпсън. Въжетата са най-добрият му приятел в момента, за да остане на крака. Опитва се да контрира Тони Томпсън. Виждате колко са забавени неговите реакции. Много цели Тони Томпсън с крушето. Добър десен на кобрата. Продължава с атаката българина. Ляв прав в целта. Десен в тялото. На почивката от Рамин искаше десен в тялото и десен в главата веднага след това. Опасно отдясно круше на Тони Томпсън. Чака удобния момент Кобрат Пулев. Много мощен удар, опита да вкара. Имаше късмет Тони Томпсън. Томпсън в момента гледа да мъча да завърши поне по точки. Има доста време, освен оставащите 15 секунди, цели 2 рунда, в които няма да му бъде по-леко на Тони Томпсън. Дясно коше в главата на Томпсън. Още атаки. Точен е кобрата, удари гонга. Прекрасно изпълнение на кобрата в заключителните секунди. Цялата българска агитка е щастлива и доволна. Те са на крака. Вилфред Зауерланд, жена му също ръкопляскат. Много убедителен е кобрата. Тони Томпсън, вижте го. Да видим какво ще каже неговия наставник. Явно гледат състоянието на Тони Томпсън. То не е никак добро. Иска водичка Тони Томпсън. Едвам гледа. Айде, върни се заради мене, моля те. Казва секунданта на Тони Томпсън. Много ще му бъде трудно на Тигъра да довърши матча. Така е, то като се гледа, че няма и много желание да го завърши. Липсата на желание идва от тежките удари, които пое от кобрата. Така е, да. На чудо трябва да се надява Тони Томпсън. Не, той просто мисля, че гледа да завърши по точки, да играва матч. Впечатляващо представяне на кобрата до момента. И най-важното, играе разумно, без да рискува. Десен ляв, още един удар в главата на Тони Томпсън. Атакува и тялото кобрата. Прецизна работа. Още няколко такива атаки и волята на Тигъра ще бъде пречупена. Десен в тялото на Тони Томпсън. Ляв прав. Безпомощен е Тигъра в момента. Хайде, казва Тони Томпсън. Десен, браво на кобрата. Опасно дясно круше на Тони Томпсън.
Ляв прав. Прекрасно изпълнение. Още един ляв прав. Всичко влиза. Ляв десен. Изпада в луха защита на моменти Тони Томпсън. Опитва се да прикани кобрата. Да атакува още и още. Може би се надява, че неговото ляво круше би могло да обърне тази среща. Това е единствения му шанс. Някой удар в бърдичката на кобрата. Затова и българина предпазливо играе от далечна дистанция. Пуска честичко левия си прав, който почти винаги попада в целта. Добра работа на Коврат Пулев. Господин Лесов, от тук насетне, какво трябва да внимава кобрата? Личи си, че той владее нещата. Той трябва да внимава да не пропусне само някой ляво круше от американеца, да някой случайен удар. Само това може да помогне на американеца. Друго. Но дори не вярвам, че и американеца ще го търси вече. Тъй като гледа да не получи и той вече силен удар, да може да изкара по точки. Тигъра се опитва да оцелее на ринга. Прави го за сега. Въпреки че картите на съдиите са отцветени изцяло за Коврат Пулев. Два рунда спечели Тони Томпсън по-раничко. Сега за малко да падне, отново въжетите го спасиха. Така е, той рунд го карал почти все в нокдаун. 10 секунди. Ще натисне ли кобрата? Няма смисъл. Гледа да не разкува и то. Да. Много добро поведение за българина. Ето това се казва прекрасна тактика и... Няма какво да ви кажем за тази картина. Хората са щастливи в залата и ние сме щастливи пред телевизионните екрани. Само още 3 минутки преди Коврат Пулев да стане официален претендент за титлата, която в момента е притежание на Владимир Кличко. Тотално доминира българина. Няма спор кой е по-добрия в тази среща. Единственото нещо, което може да се спори е дали Тони Томпсън ще има сили да доиграе до финалния гонг тази среща. Така е. Аз мисля, че Коврат Пулев няма и той да рискува. Ще изиграе 12 рунда. Макар че го във от Ивайло Маринов. Аз казах, че срещата ще свърши в 8 рунд. Той каза, че ще свърши по точки. Сега ще видим. Може да спаса баса, ако стане нещо в 12 рунд. Добре, нека да видим. Тони Томпсън осъзнава, че му остават 3 минути преди да бъде вдигната ръката на неговия съперник. Последните 2 рунда ги изкара изцяло в защита. Много хубава атака, ляв десен, главата на Тони Томпсън и той отново е разклатен. Не е в добро състояние тигъра. Беше карал в десен долу, както му каза треньора. Ако беше повторил и горе десен, ще да е много по-добре. Да, прав главата на Коврат Пулев. Пропусна този удар кобрата. Прекрасен десен на българина. Явно, че настилката е хлъзгава. Точно това оказва и Коврат Пулев. Ляв прав в целта. Още един. Точен ляв прав успява да посира Тони Томпсън. В рамките на 40-50 секунди на 2 пъти успява да намери българина. Успява да възстанови малко сили Тони Томпсън. Така е, да. Точно в този момент кобрата трябва да внимава, че както казват, умрел кон не рита, ама ритне ли. Прекрасен ляв прав на Коврат Пулев. Ляво круше, браво на кобрата. Играе с настроение тази вечер българина. И не само това, надиграва поне до момента двукратния претендент за световната титла Тони Томпсън, който е смятан за един от най-добрите американски боксери в момента, ако не и най-добрия.
Последни 60 секунди. Няма много възможности за Тони Томпсън. Ще се опита ли в оставащото време да избухне и да даде всичко, с което разполага. Добре го засече Кубрат Пулев. Сега ляв прав главата на Томпсън. Много добре пази дистанция българина. Двоен ляв прав главата на Тони Томпсън. Показва добра брадичка американеца. Опасна атака. На контра успя да вкара Тони Томпсън. За щастие. Нещо сериозно. Десен в главата на Тони Томпсън. Не спряха да викат българските фенове. И Кубрат Пулев ще ги зарадва тази вечер, както и всички хора пред телевизионните екрани. Дами и господа, видяхме поредния подвиг на един от най-големите българи в модерната история на нашата държава. Човек, който не само ни радва, но и проповядва да уважаваме всичко родно. Кубрат Пулев вдига заслужено ръце. Малко по-късничко ще чуеме и официалното решение на съдиите. Тони Томпсън с мъка се прибира в своя ъгъл. Българи юнаци в Северна Германия. Едно от най-красивите градчета Шверин имаше възможност тази вечер да присъства на поредната победа на Кубрат Пулев. Всички хора, които бяха в залата в Шверин. Тони Томпсън имаше няколко моменти, в които нанесе тежки удари в 12-тия рунд. Така е, да, и аз мисля, че първи рунд и вкара два хубави удара и мисля, че 6-тия ли беше. Ето го кобрата. Няма нищо сериозно с неговата аркада на дясната вежда. Изглежда така, сякаш може да направи още 5-6 рунда. Да, това е интересно, че 7 рунд беше поумекнал малко, след това възстанови и сега наистина е свеж, все едно, че може да започне наново. Тони Томпсън, тигъра, получава аплодисменти от публиката. Много други боксьори биха се отказали след толкова тежки попадения, но той остана на крака. Така е, но се лечи, че си е добър боксьор и опитен. Но... жалко, че годините не прощават. Не спира да вика българската агитка. Всички са щастливи на ринга. Хаген Дьоринг, човека, който привлече Кубрат Пулев в Зауерланд и който изгради неговата кариера. Страхотен кадър. Това премигване като че ли означаваше 12 тежки рунда срещу един изключително сериозен съперник. Да, и тая вода добре му идва отгоре. Класическите български рефрени, когато някой наш сънародник или някой наш отбор направи нещо хубаво. Така и дай Боже да има повече такива моменти за България. За щастие, благодарение на Кубрат Пулев и преките излъчвания по Диема и Нова Спорт имаме възможност да се наслаждаваме на тези мигове. Тони Томпсън няма да зарадва своите 7 деца и съпругата си Сидни, която е и негов менеджер тази вечер. Той беше надигран тотално от Кубрат Пулев. Позбориха се двамата приятелски. Имаха си закачка по време на матча. Така е, за титла напрежението голямо и спускат някой път момент. Рефера и той доста сили фърли. Сякаш в един момент се притесняваше да влезне между тях, за да ги раздели. При тежка категория си опасно. Със сигурност си е плюл в пазвата. Тони Томпсън прави стрипти за публиката. Показва своите тигрови достоинства. Честно да си кажа, за първ път виждам нещо подобно. И на мен за първи път не се случва. Да но спре до тук, защото има със сигурност достолетни германки около ринга, които биха били сериозно възмутени. Продължава. Интересен кадър. Дали не му е станало прекалено горещо. Доста бой отнесе Тони Томпсън.
Защо голяма веселба на ринга. Пък може и боя да му се е отрезал малко по-кофти. Ами, много тежки удари поя. Видяхме, че към 10-11 рунд благодарение на въжетата остана на крака, иначе си беше тупнал. Време е за съдийските решения. aus Posen wertet den Kampf 116:112. 116 на 112 дава полския съдия. Wertet den Kampf 118:110. 118 на 110 дава британеца. Нормално. Wertet den Kampf 117:111. 117 на 111 американския съдия. Punktsieger und Sieger dieses IBF Eliminators und weiterhin der Schwergewichtschampion der IBF, Kubrat the Cobra Pulev. Страхотен успех за Кубрат Пулев. Той ще си тръгне с интернационалния пояс на Международната боксова федерация и по-важното, той вече е официален претендент за оригиналната и най-ценна титла на тази боксова организация. Сега ще направим кратка рекламна пауза, след нея се връщаме в залата.